Здравейте, аз съм Мария Радоева и имам невероятното удоволствие да ви поканя на откриването на летния оперен сезон във Варна. Това ще бъде именно на 16 юни с операта Дон Карлос от Джузепе Верди. В една изключително красива и въздействаща постановка на доцент Нина Найденова, в която аз имам щастието и удоволствието да участвам вече за трети път. Диригент ще бъде маестро Григор Паликаров. Много съм щастлива да бъда отново сред прекрасните си колеги, именно на тази сцена. И наистина нямам търпение да се превъплатя за вас в ролята на принцеса Еболи. Една от най-трудните Вердиеви роли за мецо-сопран, която е изключително любима моя роля и с голямо нетърпение очаквам да я изпълня за вас и да се партнирам наистина с тези прекрасни артисти. Заповядайте да се преживеем този празник заедно.